нас. Какво да кажем, ако направим 1 милион абоната. Не знам как да почнем стрим. Ще видим. Имаме камера. Писаме Red Dead Redemption 2. Реших да играя малко Ark Survival и получиха се нещата. Вместо Елен и би пълня Alpha Rex. Сега в момента ще ви покажа къде се намира нашата малка държава, която за първи път, както играя в Ark Survival, се намира в Империя. Да. Ето и малко ходи до на война, обаче трябваше да зареждам телефона и не можах да го снимам. Та знам, че всичко, което е в тази вековна гора, е на Империята Лъв. Обаче аз първи си направих там една малка държавица и сега ние сме наемници, водихме с нея войни. Ама какво се прави? Понеже ми трябва, ако чуете какво стана с миналата игра, аз вече толкова игри на Ark Survival имам и толкова градове и империи, държави и не знам с какви простоти, че забравям. Чуете какво стана с миналата игра. Да, сетих се. Това ми беше моята империя. Обаче сега не. Без да исках изтрих играта, толкова се опитвах да инсталирам Red Dead 2. Redemption 2. Прощайте. Аз тук тази гора като пете с пръста язам. Както знам и по София като пете с пръста. И ето е моята малка държава. Това буквално сега ще обиколим. Това буквално е ето това езеро. Само да мина от другата страна, че има път. Не. Ето тук този укрепен град. Нали знаете, че се намират някакви развалини и аз го укрепих. Това е град, какво беше, Преслав. Така, това не е град, който е на границата. После тук продължаваме пътя. Това сега нали обикалям границата. Продължаваме. Това цялото езеро е наше също. Ето тук минаваме. Ето това. Тук има един път. Това е град. Забравих му името. Тук има една малка езическа християнска църква, понеже ние тук вярваме само в Тангра. Ясно ли? Но понеже Империя Лъв е християнска империя, трябваше да бяхме мирен договор и трябваше църква да направи и те ни ана. Има църква и разбира се. Ето тук е нашия храм на Танга. Сега виждам табелката Крилом. И тук е, може се, отзад бият барабани. 5-6 тоже машини, не знам какво е за нормалните хора.
пренасят гирта някое животно или дават дарове. Имам 3 такива храма. Тук това е табелата пак за същия град. И сега, най-интересното е, че в този град, нали, той е разположен до езерото, и в езерото има един остров. И върху този остров е столицата. Да. Смятайте. Град около езерото, в което езеро има остров и този остров е столицата. Това никога не съм го правил, ама на всичко си има първи път. Ето тази порта голема си направих. Днеска тук стои Хана, т.е. аз. Тук пиша документите, тук ще слагам простите. Също убих 2 алфа раптора и гледайте какво да е то. Кирка, която нещо на синия, което означава, че е много здрава. Докато убия алфа рекса и тия 2 алфа раптора, не ме питате как успех, се щупих меча и металното копие. Тук съм взел една клетка за отпорници. Тук се отбраняват хората, ако не хубаво. И ако нещо ви прави впечатление, то е, че всичко е от камък. Освен това шиповете. Тук ми е първия храм на Тангра. Тук първо мислех да е някаква такова крепостна, защитна крепостна кула. Обаче реших, че в столицата е по-добре да има храм. Ето тук се молиш, тук толкова за жертвоприношение съшение е почервенял, тук свириш тук. И това нещо, което сега ще направя. Няма. Казвам. Аз на тая игра съм най-добре. Не, гледайте. Това даже не съм мислил тук слагам черепи, е много хубаво. И този път си казах, ще строя само от слама, ще строя само от камък. Що строя с слама предишния път? Защото не съм решил да правя поредица. Тук, ако се изтрия тази игра, обещавам спирам да играя Ark Survival. И винаги като имам Елен, го правя най-бързо. Ако има състезание с Елен, аз винаги съм най-бърз. Веднъж имах 50 Елена. Нашето знаме е 3 квадратчета червено, 3 квадратчета оранжево. Какво означава това, не ме питайте. Я не ми влезеш в ханството. Чакай, сега примерен човек ще му отворя той па от другата страна на отлета. Да. Всех всичко този път да е от камък. Ето тук влиза някой. Аз решавам дали да живее или да не живее. Само да прочита нещо. Ние сме 530 година. След новата ера. Какво ще показвам? Какво това? Трябва да съм направил Ада. Ето тук си имам един затвор. Чуйте как направих всичко това от камък. Това ми помогна.
Това за че трябваше да ходя на доста далече да намеря камък, защото то нищо не остана. Само за порта ми трябваше 900, тук за затвора сигурно ще толкова. Тук, ако чуете това какво, това са къщите. Да. Имам 20 къщички. Това значи буквално моята държава стои от два града и една столица. Единият град е там напред. На там уния, където показах разрушената крепост, която съм укрепил с шипове. Е единия град. Втория град е тук, къде му забравих името. И столицата е на остров. Буквално този град е на 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 метра от столицата. Столица Тангра. Какво става, братче? Като правих настройките на играта, опитвах да променя езика на български, ама то разбираше нямаше. И накрая го направих на това чудо, не знам какъв език е. Мах се, бе. Това вече си имам черепче от Алфарак. Чакайте се. Ето тук, това е нашата държава. Това буквално е колкото моето човече на карта. Ето това е Империя Лъв. И те ни наеха заедно с своята армия. Ходим да нападнем Монголската империя, която даже не можахме да я разгледаме цялата. Но понеже те даже бяха повече от нас, но понеже аз съм най-добрия на тази игра, както и във войната, успях да удара столицата им и да ги разбия. Това не я заличиха, ама имам пред беше победа. Както се казва, държавата даже още не съм решил. Това вече има 50 абоната. Мога пускам стримове. Ама трябва първо да видя как става това нещо с нагласяването на камерата. И да, тук сме стигнали. Смятам да там по това отгоре да наслагам още къщи. И казвайте, ако имате някакви идеи, какво да правим. Аз малко се изчерпах. Не искам да направя нещо ново, не да копирам. Ама... Как? Ох, тия шипове. Аз къде си оставих сарната? Благодаря, че гледахте. Много срещи и се абонирайте.